Слагаме пуканките. На марката Carbon Factory. Сега, защото сега съм си друга визия има. Има MHD 2+ на мотор. Добро утро, аз съм Наско и днес ще ви взема с мен при едно BMW 435. Ще му слагаме нов преден карбонов лип и още някои неща, които ще ги видите във видеото. До след малко. И пристигнахме. Сега ще трябва да ви покажа момчето. Малко ще сменим марката. Няма да караме само Volkswagen, да видите едно BMW. Какво правиш, бе? Да. Какво правихме горе при майстора, защото те ни казахме на хората. Ходихме и сложихме един по-голям колерч. Голфа много върви. Покажа как се слага един карбонов лип на това BMW, как протича монтажа и всичко по слагането му. Това е липа. Липа е на марката Carbon Factory. Доста добре е изработен. Сега ще видим, като го сложим, как се промени предницата на автомобила. Я разкажи малко какво се случи с стария лип. Стария са пръса малко на магистралата и не можа да издържи. Ще ви покажем снимка как точно се счупи липа. Отдолу имаш или не? Дай служи там пък. Докато не вземем гараж, те ще е на поливи условия. Да. Мак пасна добре при мене. То може и тук на ъгъла малко, другия път. Отгоре трябва да се свикна. Може да падне. Да я сваляме. Сега, защото сега съм си друга визия има. Става като преди. 100 пъти по-добре. Той преди както беше цепен там. Сега ще ви разкажа и по екстериора на автомобила какво е правено. Сега добавихме нов карбонов лип. Има карбонови добавки по бронята. Има карбонови вежди, които са от карбон. Не е някакво фолиово
Гадно, но вече карбона е остарял и се е напукал. Трябва да се сложат нови. Карбонови капаци на огледалата. Джантите са Axi CF1 20, като отпред са 8G, отзад са 10G. Топовите са подменени с GTS Steel, карбонов спойлер на багажника, карбонов дифузор и автомобила има и спортна генерация. Колата е с червен кожен салон, който според мен доста добре се вързва в автомобила. Твикът на емката ли е? Работки по мотора, колата има CTS Intake, CTS Downpipe, който сега не мога да го покажа, той е наврян отзаде. Charge Pipe, има по-голям интеркулер, който е сложен на място на оригиналния. Колата има MHD 2+ на мотора и Stage 2 на кутията. Някой ден ще ви направи по-подробно видео за автомобила, понеже собственика много бързаше днес. Я кажи, какво ще правим сега с този MHD? Ще нагнетим малко да пука. Ама сега така? За оборотите. Неколко оборота да пука. Да. Тук е колко агресивно да е. Ай го настрой го и ще излезем отвънка да видим как се чува. Сега ще го... Слагаме пуканките. Давай! Чакай, чакай! Дай! Дай! Мина! Дай! На милиметри мина! Няма ви пълня главата с излишни неща, просто ще ви покажа липа как стои на малко по-светло. Ето тук се вижда доста добър визията на автомобила. Изглежда доста по-добре. На мен лично отзаде много ми харесва. И с тези големите джанти на 10G доста добре. Ще ви покажем и автомобила как се чува. Това беше клипът за днеска. Съвсем скоро ще има ново видео с този автомобил, с по-подробно ревю, което най-вероятно ще ви хареса доста повече. Радвам се, който е изгледал клипа до края. Може да се абонирате и да натиснете камбанката за още интересни видеа. Надявам се клипът да се е получил по-хубаво от първия и до скоро.